Здравейте! Аз съм Ети, вие сте с канала Smart Cookbook. Днес ще си приготвим едни чудесни постни лозови сърмички. Виждате една връзка пресен лук и една по-голяма глава обикновен лук. Нарязвам го така на сравнително ситни парченца. Също така ще нарежа и тази бялата част, която е от пресния лук, заедно с другия. Ще ги приготвя заедно, ще започна да ги приготвям заедно. В добре загрят тиган слагам зехтин. Препоръчвам тази рецепта да я приготвите с зехтин, защото става в пъти по-вкусно, отколкото ако използвате олио. Разбира се, вие си преценяте, но аз ви съветвам да сложите зехтин, защото това са едни сърмички, така да кажем, в гръцки стил. Стават много вкусни, много свежи и са доста добър вариант за трапезата на бъдни вечер. Докато запържваме лука, ще използвам копър, една връзка, като почиствам твърдите дръжки. Дръжките на копъра, виждате, доста голяма част от тях махам. Те са наистина доста жилави и доста трудно биха се сготвили, така че почистете ги добре и не рискувайте, защото ще останат жилави дори 3-4 часа да ги варите. Нарязвам си копъра на сравнително ситно, цялата връзка, виждате, две пълни шепи на ситнен копър. Също така зелените перца от лука на тъничко нарязвам към останалата част. Преминаваме напред с приготовлението на сърмичките. Виждате, лука вече е готов, запържил се, не го запържваме прекалено много в момента, в който започне да има златисти места. Добавяме оризът, две чаши. Чашата е със вместимост от 200 мл, която използвам. Две чаши ориз. Оризът, който използвам, е така популярна марка. Беше ориз за сърми, така гръмко заглавие. Не е лош, но вероятно няма да го купя отново. Сложих половин чашка вода, за да може да овкусим добре черен пипер. Добавям половин чайна лъжичка, ще бъде напълно достатъчно. И сол. Сол на вкус, но да кажем също една чайна лъжичка, защото понякога самите лозови листа са солени. Хубаво е да ги опитате. Отчупете си едно малко парченце и го сдъвчете. В някои буркани са доста солени, така че може дори да се наложи да ги изкиснете 10 минутки във вода. Слагам си зеленийките, виждате, и добре разбъркваме цялата смес. Готова е, може да спрем котлона и да я сложим настрани. За да навием хубаво сърмичките, плънката трябва да е изтинала. През това време съм си подготвила листата, виждате, те са много крехки. Ако вашите листа ви се струват по-жилави, имам 2 лимона. Ако листата са ви по-жилави, ги варете само листата 10 минути, за да са хубави и крехки. Лимоните нарязвам ето така на тънки резенчета и задължително махаме семките. Семките на лимоните са много горчиви, не се храносмилат, така че винаги каквото и да приготвяте, ги махайте. Подреждам по дъното на тенджерата резенките от лимон и 3 от тях ми остават. Плънката ми е тук, започваме да навиваме сърмичките. Така, това е най-трудоемкото, както знаете. Не че е толкова трудно, просто си е пипкаво и отнема доста време, особено ако приготвяте по-големи количества. Има 2 варианта. Или навивате сърмите според размера на листата, или се стремите да ги правите еднакви. Тоест, може от 2 листа да направите 3 сърми, или от 1 листо 2 да ги режете на парчета по-малки или по-големи. Но общо взето празници са, така че така, първата стана малко бракувана, но сега ще я ремонтираме. Ще ви покажа няколко различни варианта. Винаги има по-скъсани и по-малки листенца, така че слагаме ето така парченце и го подпъхвам. Хубаво е, като видите дупчицата, парченцето го сложите отвътре, но става и така. Подреждаме в тенджерата и продължаваме напред. Обичайно е по-добре да ги правите сравнително еднакви. Първо, изглеждат много по-добре и второ, гарантирате това, че ще се сготвят абсолютно еднакво. Много големите сърми искат повече време. Виждате как са мекички, малко като кухи. Трябва да са така, защото ориза, когато се вари, ще се подуват и може да се нацепят. И виждате сега тези много големите листа. Слагам едно парченце, слагам си отново ориза. Виждате, по една супена лъжица. Като мярка си изберете и ги правете с приблизително еднакъв размер. Това е така моят съвет.
И ето, виждате, отново става от всички страни си е затворена, мекичка, за да има място за ури за подреждаме. Първия ред сърми и слагаме зехтин. Една до две супени лъжици. Така ще станат хубави, меки и лъскави. Втория ред винаги ми остава плънка или плънка за 2-3 сърми или 2-3 листа. Не знам при вас дали е така, но на мен ми се случва винаги. Замразявам или листата, или плънката за другия път. Слагам студена вода до нивото на сърмите, виждате, и тези резенчета лимон отгоре. След като заври, пускам на 6 да заври. След като заври, намалям на 3, още час и половина. Напълно поемат водата и дърпам настрани. Хубаво е да ги изчакате да изтинат поне час, час и половина. Аз няма да ги чакам. Желателно и да не ги отваряте. Виждате как потъмнява. Това се получава, когато отваряте капака, когато са горещи, минава парата. Виждате, че отдолу не са така. Минава парата и отгоре потъмнява. Това не се отразява по никакъв начин на вкуса, само на външния вид. Затова е хубаво, когато ги варите, отгоре да сложите или едно голямо листо, или от тези малките скъсаните. По този начин няма да се получи така. Виждате, че тези отвътре не са по този начин. Сега ги отворих до дъното и всичките малко потъмняха. Също така не ги будете така за вилеца. Просто искам да ви покажа отдолу, че няма никаква течност и са лимоните. Това е от мен. Весели празници! Абонирайте се за канала ми за още домашни рецепти!